възкръсне Бог и да се разпръснат враговете му, да бягат от лицето му, които го ненавижда. Пасха свещена ни се яви днес, Пасха нова, свята и велика. Христос, наш Избавител, Пасха отваря старайските врати. Както изчезва дим да изчезна, както се топи восък от огън. Дойдете, жени благовестници, кажете на Сион: Христос възкръсна! Радвай се, ликува Иерусалиме, царят излиза като жених от гроба. Той да погинат грешниците от лицето Господне, а праведните да се развеселят. Жените мироносици в ранно утро при гроба видяха ангела камък седящ. Защо търсите живия сред мъртвите? Нетленият възсия от гроба. Тоя ден е Господ сътвори, да се възрадваме и да се развеселим в Него. Пасха прекрасна, Пасха Господня, Да се прегърнем с радост и любов. Христос възсия от гроба, като слънце дарува живот и светлина. ден на възкресение, да се просветим с тържество, да си простим един други го, братя, и да зовем всички с една душа. Христос възкръсна от мъртвите, със смърт смъртта потъпка и на тия, що са в гробовете Живот дарува.